добре с едно пилотско черно яке и с едни тъмни очила. При толкова много хора с костюми, този, който не е с костюм, печели и тази вечер се видя. Второто нещо обаче, което също... Следното ми, господин Курумбашев, след това може да продължим, но чакаме пресконференцията на Слави Трифонов. Чудесно. Ами да го поздравим Слави Трифонов за референдума. Той е първия one-man show, който показва, че един български гражданин може да призове за референдум и той да се случи, а не за него да седи една политическа партия. Добре. Пресконференцията на Слави Трифонов, преди това още малко данни. Антоне, при теб. Точно така. Още за процентите и това какво се крие за тях сега от Лили Боянова или към теб. Здравейте! Сега финални данни от екзит пола на MarketLinks, поръчан и финансиран от BTV. Новите данни към 20:30 часа показват Румен Радев, подкрепен от Инициативен комитет и БСП, получава 24% от гласовете. Малко повече от процент, по-малко от избирателите са дали гласа си за Цецка Цачева, кандидата на ГЕРБ. По наши изчисления, разликата между двамата е около 50 000 гласа към този момент. Над 900 000 гласа за Румен Радев, като се очаква този резултат да расте. Третият и четвъртият са Яковата Чанов и Веселин Марешки. 11,64% и 10,25% съответно. Това са данните към 20 часа и 30 минути. Трайчо Трайков и Пламен Орешарски достойно на битка за петото място, 7% за кандидата на реформаторите и 6% за кандидата, подкрепен от ДПС. Данните от екзит пола показват още, че опцията не подкрепя никого е предпочета на близо 6% от отишлите да гласуват. Това е повече от резултата на кандидатите Ивайло Калфин и Татяна Дончева. И така, сигурен втори тур на Румен Радев и Цецка Цачева. Отново към вас. Благодаря ти, Лили. Продължаваме разговора с моите гости в студиото. Говорим си за референдума, дали са продажни хората, които в крайна сметка определят и би трябвало да формират общественото мнение по повод референдума и това, което изразих като позиция социолози и политолози. То има един централен проблем с референдума. Тук може би Дилов няма да се съгласи. И то е, че въпросите са му слаби, така да се каже. Тук съм съгласен напълно. И оттам нататък, значи, тук без да влизаме в излишни подробности, не става просто дали предложим Слави Трифонов или някой с това вкус, например, или нещо подобно. Проблема наистина е по същество. Добре, съм сигурен, че голяма част от тези хора са за пряката демокрация. Въпросът е защо сега се обявиха толкова твърдо против. Значи, това да си изразим, да. Друго да е друго. По-скоро аз смятам, че политическата равност в момента при това общо равнище, да го наречем, това е като да дадеш на дете голям пистолет да се поиграва. Особено са такива. Това може да е оправдано с това, доколко са готови хората да решават и не. Започва пресконференцията на Слави Трифонов. Всеки момент очакваме да се включим на живо екран. Да кажа, че малко по-късно очакваме и самия Слави Трифонов ексклузивно тук в студиото ни на петия президент, за да говорим именно за референдума и за всичко, което се изговори по повод този референдум. Колеги, дали имаме готовност да включим пресконференцията? След която решението му става задължително за Народното събрание и не може да се обсъжда. Но така или иначе и на всички медии, които ни подкрепиха, най-вече на BTV, заради това, че бяха с нас в отстояването на тази национална кауза, понеже всички осъзнават в BTV, че тази национална кауза е важна за всички български граждани и че всички ние ще имаме полза в България да има референдуми, да има пряка демокрация. Президент или трябва да извън властта, но се назначава от властта, така че и част от управляващата върхушка направиха всичко възможно да го спрат или да го затруднят. ЦИК през цялото време приемаха противоречиви решения да има ли печати, да няма ли печати, да се махнат камери, бюлетината трябва ли да се слага в плик, ако не се сложи в плик, валидна ли е, не е ли валидна. Днес в членовете на секционните комисии, които са пряко подчинени на ЦИК и всъщност представляват държавата, грубо нарушаваха закона. Като караха на много места в София, в Балчик, да речем, в Велинград, карат хората да влизат, да гласуват за президент, след това да излизат и да гласуват втори път. Тук е господин Диков, който е преживял точно такова нещо в неговата избирателна секция. Като се сещате при тези малумни опашки, които се образуват
Обяснявали са на възрастни хора, че трябва да гласуват с не в определени секционни комисии или да гласуват само на един от политическата класа. Да, Чърчил е прав, един от Ишкел, който беше казал там, че всеки народ заслужава политиците си. Ние двамата го бях казали по различен начин, но мисля, че българския гражданин, българския народ заслужава много по-добри политици от тези. Наистина е така. И всеки си го мисли и няма нужда да го крием. Наистина е така, просто се търси формулата. Това е формула с това, което предлагаме ние. Ние не избираме между добро и лошо често, изборът е добър. Когато избираме между добро и лошо, ще изберем добро. В случай избираме между лошо и по-малко лошо. Това, което видяхме тия 27 години е лошо. Лошо е. Сега търсим нещо по-малко лошо. При всички положения няма да сгрешим. Мажоритарната система избира хора с качества. Политическите партии ще се принудят да избират хора с качества, а не послушковци, които да върват по тяхната воля. И господин Диков, как ще стане? Ще стане при всички положения и вие сте го виждали, и аз съм го виждал. Когато хората решат нещо да се случи, то се случва. Няма нужда от страх, няма нужда от притеснение, няма нужда от бягане в чужбина. Живеем в нормална държава, част от Европейския съюз. Българина управлява, а не политика му. Така че ще се случи. Уверявам в това. Заповядайте. Галина Сашева, Нова телевизия. Господин Трифонов, разчитате ли на подкрепата на конкретни партии, ако се стигне до там, че народните представители да подкрепят резултатите на хората? И в случай, че референдума стане за... Гледате на живо пресконференцията, която дава Слави Трифонов и неговия екип по повод референдума. Сега обаче да видим последните данни от Exit Poll от Лили Боянова. Лили, към теб. Тони, както знаеш, активността е от определящо значение за референдума. Към 20 часа и 30 минути в допитването са взели участие 50,37% от избирателите. Изглежда наистина резултатът от допитването е на границата да има задължителна сила. За да се случи това в референдума, трябва да участват поне толкова избиратели, колкото на последните парламентарни избори. Те бяха 3 милиона 501 269 през 2014 година. Сега са над 3 милиона и 400 хиляди души, като това число се очаква да расте. Ето и данните от Exit Poll за отговорите на поставените въпроси. Над 83% са положителните отговори на въпроса за мажоритарни избори в 2 тура за Народно събрание. По въпроса дали гласуването трябва да е задължително, отговорите да са над 68%, не 32 на 100 от избирателите. Гласоподавателите са подкрепили държавната субсидия за партиите да стане 1 лев на получен глас с 80 на 100 одобрение. Поне това сочи окончателният Exit Poll, който се провежда от MarketLinks по поръчка и с финансиране на BTV. Лили, благодаря ти. Ще продължим да следим какви са резултатите, какви са реакциите на политиците, заедно с анализаторите, които са тук в студиото на BTV. След минути очакваме и Слави Трифонов, който ще бъде ексклузивен гост на студиото на 5-я президент. Ще се видим след малко. Шампион Слави всеки ден в BTV. Откри революцията от Шварцкопф с новия Бриз Ultimate Color за максимално краен цвят. Доказателството. Направихме тест и измихме бояки си. Но ще работим така, както до сега, че тази разлика дори да се увеличава и промяната да стане факт. И очаквате ли оставка на правителството? Очаквате ли оставка на правителството след този резултат? Ще отговоря на всички ваши въпроси, бъдете спокойни. Очаквате ли оставката на правителството, както заяви господин Борисов, ако не е първ? Това е решение на премиера. Той е мъж, той е генерал, той решава. Вътре ще отговори.